Под широко разпространеното наименование шарка стоят 5 изключително заразни инфекциозни заболявания. Те се характеризират с инкубационен период от 1 до 20 дни и специфичен обрив. Най-често от видовете шарка страдат деца от 1 до 12 години. В този епизод на предаването Първите 7 ще разгледаме видовете шарка. Какви са симптомите? Какво е лечението и какви са последствията от преболедуването на тези инфекциозни заболявания? Шарките са заболявания, които могат да протекат във всяка възраст, но най-често срещани са при децата, заради все още крехката им имунна система. Смята се, че шарките са значими заболявания, тъй като в годините назад е имало сериозни епидемии и пандемии, които са завършвали със сериозна смъртност. Затова срещу две от тях има ваксини, които влизат в задължителните имунизации за всички деца. Морбили и рубеола. Защо срещу тях има създадена ваксина? Наш екип разговаря с доцент доктор Маргарита Господинова, началник на първа клиника по инфекциозни болести при университетската болница Света Марина Варна. Морбили е остро инфекциозно заболяване, известно още като дребна шарка. То се разпространява по въздушно-капков път и засяга предимно децата. Протича с възпаление на лигавицата на горните дихателни пътища, характерен петнист обрив по кожата и усложнено дишане. Това е едно заболяване с висок контагиозен индекс, по подобие на някои други от така наречените шарки или детски изривни единици, като варицела, например. И всеки, който не е боледувал и не се е срещал с вируса, може да заболее от него. Действително с висок контагиозен индекс, около 90 и няколко процента. Въздушно-капкова е инфекцията, което прави още по-лесно разпространението на причинителя, който е вирус от род морбили вирус, РНКОВ вирус, и протича заболяването с засягане на горните дихателни пътища, очите, т.е. има катарални прояви, има изразен токсиинфекциозен синдром, т.е. с висока температура, с интоксикация, и някъде към четвъртия ден се появява характерния морбилозен обрив, макулопапулозен, конфлуиращ, т.е. това вече започва втория стадий на болестта, след което следва обратно развитие както на катаралните прояви, така и на обрива, и в крайна сметка на мястото на обрива остават кафеникави пигментации, това вече в оздравителния период. Този морбилозен вирус обаче води до значителен спад на имунитета и организма става податлив на редица други инфекциозни заболявания, на инфекции най-общо, като могат да се развият както бронхити, пневмонии, отити, синуити, ларингити, разбира се. Освен това, вируса може да засегне и нервната система и съответно заболяването да се усложни с една невроинфекция, а морбилозните менингити и менингоенцефалити са изключително тежко протичащи и с висока смъртност. Затова толкова много апелираме към профилактиката. Диагнозата за морбили се поставя лесно заради характерните симптоми. Един ден преди появата на обрива, по бокалната лигавица срещу премоларите се появяват едни бели петна, като напръскано с вара изглежда. Това представлява полувроговяване на епитела, много типичен симптом. Нарича се симптом на Филатов, Белски или Коплик в западната литература. Типичен белек. Един ден се появява преди появата на обрива и изчезва един ден след появата на обрива. Означаваме го като патогномоничен признак, т.е. тогава, когато е на лице в 100%, това е диагнозата, така че ето това, например, ни улеснява. А всичко друго, конюнктивита, ринита, катаралните прояви, обрива е твърде характерен. Всичко това подпомага диагнозата, така че един клиницист би се справил и би могъл по клинични данни да постави диагнозата. Разбира се, тя се потвърждава и сирологично, с сирологични тестове, и така ние
потвърждаваме диагнозата след нашата клинична преценка. Има и адекватно лечение, разбира се, етиологично няма срещу вируса, но провеждаме патогенетично и симптоматично такова. Сред застрашените от зараза най-голям е процентът на бебетата до 13 месечна възраст, защото те все още не са имунизирани срещу вируса. Причина за смъртните случаи са тежките осложнения. Могат да бъдат както от самия вирус, така и от насложени бактериални инфекции, тъй като наистина настъпва срив на имунитета и става един порочен кръг. Така че късно потърсената медицинска помощ, вирулентния щам, това са все фактори, които благоприятстват лошия изход. Тревогата на инфекционистите е заради увеличаващият се брой на родителите, които отказват да ваксинират децата си. Сега знаем, че все повече и повече има майки, родители, най-общо казано, които не желаят да си ваксинират децата и са привърженици на така нареченото антиваксинално движение или както те се самонаричат антиваксари. Винаги съм казвала и на моите студенти и навсякъде, където ми се налага да говоря за болести, които са ваксинопрофилактируеми, както в случая и с морбили, че аз лично съм убедена, че ако човечеството е стигнало до днес, до днешни дни, то е може би благодарение на ваксините. Рубеолата е вид леко протичащо инфекциозно заболяване. Това е един от видовете заболявания с общото наименование шарка. Наблюдава се предимно при деца. Първите симптоми се появяват 2-3 дни преди да се появи обрива и са кашлица, лека хрема, конюктивит, лека температура, главоболие и отпадналост. След това се появяват обрив и подуване на лимфните възли за ушите, които са и основните признаци за развитието на този вид шарка. Рубеолата е силно заразна. При деца без други заболявания, болестта обичайно протича без особени осложнения. Най-добрата защита от рубеола е имунизацията. Тази имунизация е задължителна за България. Първата имунизация се поставя около 13 месечна възраст, като се повтаря на 12 годишна възраст. Варицела и скарлатина. Тези две заболявания водят най-често до епидемии в детските градини. Какво представляват двете шарки? Варицелата е едно от най-честите инфекциозни вирусни заболявания в детската възраст. Защо това е най-разпространената шарка у нас, как да я разпознаем, какъв е рискът от осложнения и как да се грижим правилно за болните, ще разберем от доцент Маргарита Господинова, ръководител на клиниката по инфекциозни болести в Университетската болница Света Марина Варна. Варицелата също е една от така наречените детски изривни единици или шарки, с които човек се среща още в детска, ранна детска възраст. Причинителя е варицела, съответно херпес остер вируса, с който човек при първа среща на човек с вируса се развива заболяването варицела. А в последствие този вирус остава в организма на човека, в дорзалните ганглии, в дремещо състояние и при някакъв спад на имунитета по различен повод, било то тежко заболяване, гладуване или някаква терапия, която снижава защитните сили на организма, този вирус се активира и тогава болестта се демонстрира с симптомите на херпес зостер. Тоест, първата среща е болестта варицела и това най-често е в детска възраст. Казвам най-често, защото все пак има хора, които се срещат с заболяването в по-зряла, с вируса по-точно в по-зряла възраст. Исках да кажа, че имаме майки и бащи, които се разболяват от своите деца. Висока температура, болки в гърлото, хрема, кашлица и типичен обрив – това са основните симптоми при варицела. А варицелата е също въздушно-капкова инфекция, по подобие и на другите шарки. И човек заболява почти винаги,
когато не е боледувал, при среща с болен, защото контагиозният индекс е много висок, между 80 и 100%. Инкубационният период е до 21 дни. Така че ни наблюдаваме контактните на варицела в рамките на тези 21 дни. Заразения вдига температура най-често в началото и след няколко часа се появява обрив. Първо обривчетата са макули, след това стават леко надигнати папули, след това се оформя мехурче, везикула с бистро съдържимо, което след 12 часа може да помътнее и при допир се пука или спонтанно, след което става коричка. Тоест имаме макула, макулопапула, везикула и круста или коричка. Специфичното при тази шарка е, че обривът не се появява по едно и също време, а на няколко вълни, и всеки нов обрив се предшества от повишаване на температурата. Така че в един момент при преглед по тялото на детето най-често и на заболелия, можем да видим едновременно и макулопапули, и везикули, и крусти. И се създава впечатление все едно, че обрива е полиморфен. Но това всъщност не става ясно от разказаното от мен до сега, че е един лъжлив полиморфизъм. И така навсякъде можете да прочетете, че обрива при варицела е псевдополиморфен, защото има обривни единички, които са на различен етап на развитие. Друго, което е характерно и различно при варицела, освен тази морфология на обривите, е, че има обривни единички в окосмената част на главата. Нещо, което не може да се види другаде. Естествено, че регионалните лимфни възли могат да се увеличат, полигавиците на устната кухина, пополовите органи около ануса, т.е. полигавиците, съответно ерупциите са във вид на автозни промени. И те, разбира се, са болезнени. Болният е заразен, докато и последният обрив засъхне и има коричка. Как протича лечението? За разлика от голяма част от другите вирусни инфекции, срещу херпес, съответно варицела, зостер вируса, има етиологичен медикамент, т.е. препарат, който е насочен точно срещу вируса, и това е ацикловира под различни търговски названия, така че той може и успешно се използва за лечение на варицела и нейните осложнения. Какви са най-честите осложнения? Осложненията отново по подобие на морбили и при варицела имаме значим спад на имунитета. Т.е. организма е склонен към наслагване на други инфекции, бактерии, вируси, гъбички могат да предизвикват като осложнения заболявания. Много често това са инфектиране на кожните ерупции с наслагване на допълнителна бактериална инфекция, може да постолизират обривите или да се развият флегмони или абцеси. Съответно, естествено, болните са склонни към инфекции на дихателните пътища. Много често малките деца правят пневмонии. Също така понижава се броя на тромбоцитите, т.е. може да видим една тромбоцитопения, която включително да бъде клинично проявена с хеморагии, най-леко изразената, от която е да е хеморагичния характер на съдържимото на везикулите, или пък особено при пациентите, които са в по-голяма възраст, се наблюдават някъде между 7 и 9 ден неврологични осложнения. Неврологичното осложнение при варицела най-често е по типа на енцефалити и по-точно церебелити, т.е. с засягане на малкия мозък. Болните имат виене на свят, залитат с нестабилна походка. Според специалистите, по-ранната среща с вируса гарантира по-леко протичане на болестта и по-малко осложнения. В много страни се поставя и ваксина срещу вируса, причиняващ варицелата.
варицелата, така и скарлатината е честа инфекция, особено в детска възраст. Скарлатината е вид шарка, към която не се изгражда пълноценен имунитет. Това е сериозно инфекциозно бактериално заболяване и може да причини сериозни осложнения. Предимно боледува деца във възрастта от 3 до 10 години, но се случва да се разболеят и възрастни. Не всички заболели успяват да си изработят пълноценен имунитет и затова в 5-10% от случаите се срещат повторни заболявания. Скарлатината е детско инфекциозно заболяване, предизвикано от хемолитични стрептококи. Предава се по въздушно-капков път. Причинителят на скарлатината може да попадне в организма посредством различни предмети или недобре измити ръце. Заразяването може да се получи и от носител на хемолитичния стрептокок, който не подозира това. Инкубационният период варира от няколко часа до 12 дни. Скарлатината също е една болест, която е характерна най-често за детската възраст. Най-често в детската възраст е първия така контакт с бета-хемолитичния стрептокок от група. Отново си говорим за въздушно-капкова инфекция и един инкубационен период обикновено около седмица, максимум до 10 дни. Най-често децата вдигат температура, съобщават, че ги боли гърлото, може да има еднократно повръщане, след което в рамките на 12, най-често 24 до 48 часа, в рамките на едно-две денонощия, след това се появява обрив. Обрива е макулозен, разположен върху еритемна основа, като отделни обривни единички по лицето няма. Има две зачервени бузи, които правят впечатление, и една околоусна бледност във формата на триъгълник, която бледност се нарича триъгълник на Филатов, и обрив, който обича и е по-обилен там, където са сгъвните повърхности. На сгъвката между главата и шията, в аксиларните гънки, в ингвиналните гънки, там обрива е по-обилен. Кожата изглежда общо като настръхнала, защото обривните единички са в основата на космените фоликули и не случайно кожата на болни от скарлатина, когато е така настръхнала, се нарича кутисансерина или гъша кожа. Освен това, има някои типични симптоми, които всъщност са проява на капилярочупливостта, която се наблюдава при скарлатина. Това е симптома на Хехт. Когато ощипем кожна гънка над ключицата, с нашия палец и показалец се появява кръвоизливче. Или пък симптомите на пастия. Това са точковидни кръвоизливчета, наредени една до друга точици, примерно на лакетните стави или в ингвиналните гънки, и понеже са наредени в гънките на линийка, изглеждат като такива линиарни кръвоизливчета. Това е симптома на пастия. Или пък ако с S-mark или с апарат за кръвно налягане с маншет стегнем ръчичката на детето, пак ще си получат такива кръвоизливчета. Всички тези симптоми са симптоми всъщност на капилярочупливост. Друг характерен белег при скарлатината, освен токсиинфекциозния синдром и появата на обрив, това е ангината. Не случайно един от изследователите на скарлатината, Филатов, казва, че да поставиш скарлатина без ангина, това е велико чудо на медицината. Този изследовател на скарлатината иска да напомни на своите колеги лекари, че не може да се постави диагноза скарлатина без ангина. Включително и при така наречената екстрабукална форма на скарлатината, пак, макар и по-късно, на третия-четвъртия ден, виждаме ангина. Скарлатинозната ангина е характерна. Тя е с огнено-червен цвят и има рязка граница между мекото и твърдото непце. Така че това е ангина, която ни
като прегледаме болния, можем да кажем, че гърлото е с огнено-червен цвят и да подозираме стрептокока като етиологичен агент в случая. Другия характерен симптом при скарлатината, това е така наречения малинов език. В началото езика е обложен, но към третия ден започва да се чисти от върха и по ръбовете, така че се излющва налепа и остават изпъкналите червени папили на езика и изглежда като повърхността на една малина и затова е наречен малинов език. Когато имаме съмнение за скарлатина, дори и само съмнение, СЗО препоръчва да се действа все едно, че скарлатината е потвърдена. За да избегнем осложненията, които могат да бъдат както ранни, така и късни. Ранните осложнения се дължат на самия бактерий, а късните са вследствие алергизацията на организма. Затова винаги при съмнение за скарлатина започваме лечение. Казахме, че става дума за бактерии. Бактерии, който е чувствителен, грам положителен и е чувствителен на пеницилин, на пеницилинови препарати, така че имаме голям избор. Затова за 10 дни на пациента се включва антибиотично лечение и за 10 дни се включва съответно антихистаминов, антиалергичен препарат, за да профилактираме и късните осложнения. Не препоръчвам на майките да си правят опити с децата и да ги лекуват с хомеопатия и с други неща при скарлатина, защото в тези случаи рискуваме децата да развият осложнения. И това са отити, отоантрити, мастоидити, абцеси, флегмони, а късните, там вече става дума за ендокардити, за гломерулонефрити, за ревматизъм, за артрити. Така че трябва да се замислим, когато решаваме какво предприемаме по отношение на нашите деца. Вариолата е известна в миналото като едра шарка. Тя е силно заразно вирусно заболяване. През 1980 година Световната здравна организация официално обявява, че вируса е напълно ликвидиран.